Защо някои хора са по-успешни в разрешаването на проблеми, а други в създаването им? Има три кумулативни причини. Буксуване на ума, при което мислите се лашкат насам-натам и не могат да се срещнат с идеите. Буксуване на сърцето, при което емоциите се лашкат и не могат да се срещнат с чувствата. Третата е буксуване в поведението, при което действията се лашкат и не могат да се срещнат с волята. Наличието на коя и да е от тези причини не ни позволява да разрешаваме пълноценно проблемите, които застават пред нас. Един от най-възхваляваните за своята мъдрост мъже е цар Соломон. Би било интересно да проследим как той е овладявал тези три аспекта на своята индивидуалност.